А вашите добри моменти ще запечата така наречените студио Татаро ТВ и Дербой ТВ. Кралят на видеооператорите Кралят Бол. Един живот имам и го давам за вас. Здраво ще работя за вас, до край ще се раздавам аз. Една жена, тя ми е опората, стои до мен добро и зло. Големия син, на всички ни е той любим. Симпатият е голям, името му е Серкан. А малкият брат, той е много тарикат, името му е Умут, навсякъде е много прочут. Benim aslan onunla. Movimo, lesco che riparati oggi.
животи rakate. Dünya bir yana, benim oğlum bir yana. Her şey feda olsun benim aslan oğluma. Emiyeli kalite kendisi marka. Yaşaması güzel, hayatı özel, onun her şeyi bir başka. Opsiyon grani, opsiyon tarikati, düşmanı nekate varyonu sultani. Opsiyon dalanti, opsiyon marka, lesko kere baro, kendisi laço. Dünya bir yana, benim oğlum bir yana. Her şey feda olsun benim aslan oğluma. Emiyeli kalite kendisi marka. Düşmanları eder asla. Yaşaması güzel, hayatı özel, onun her şeyi bir başka. Opsiyon grani, opsiyon tarikati, düşmanya nekate var. Через дела все спасява твоя.
što me postradao si i spasenije mi podari. Tatko moj ljubja si ti, seki den dobar si ti. Bejo ti blagodarja, blagodarja, blagodarja. Господи, какво да дам за този твой чудесен дар? На кръст за мен пострадал си и спасение ми подари. Татко мой, любя си ти, всеки ден добър си ти. Бея ти благодаря, благодаря, благодаря. Какво сърце имаш, Исусе? Аз съгрешавам, ти ми прощаваш. Когато пада, ти ме повдигаш и нежно казваш, че ме обичаш. Се нанося, сърцето мое на теб ще да. Дори не съм стигнати ръце,
звездите, прости му, че моля те, дай све за мене, как да не ти благодаря, ще ти слуша със истина, ще удавам на теб хвала, вечна слава на Исуса. Казваш ли ме лезите, пусти мълче, моля те, дай свър за мене, как да не ти благодаря, ще ти служа със истина, ще удавам на теб хвала, вечна слава на Исус. Искам мен за себе си да имаш ти, бяла дреха да ми направиш, по съвършен начин да ме оформиш. Сега ще се стремя по пътя твой да вървя, ще ти се поклоня, Исус. С дух и истина, смиреност, простота, на те да се оприлича, Исус. Помогни ми, дори не съм стигнати ръце, показвам си белезите, прости му, че моля те, дай свър за мен. С истина ще удавам на теб хвала, вечна слава на Исуса. Без сдигнати ръце, показваш ти белезите, пусти мълче, моля те, дай свър за мене, как да не ти благодаря, ще ти служа с истина, ще удавам на теб хвала, вечна слава на Исуса. Достоен си да приемеш хвала, почет и величие, святи Исусе. На тебе се покладам и приеми жертвата на хваление. Да не ти благодаря, ще ти служа със истина, ще удавам на теб хвала, вечна слава на Исуса. Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Якова. Твое Твое Царство, да ходи Твоя
ще те издигам, даде ще пея с твоето царство на земля. Дойде твоето царство, да бъде твоята воля, да дойде твоето царство в мен, в мен. Днес е един радостен ден, който мога да кажа за всички нас, събрани тук на това място, за да може днес да издигаме новороденото бебе и благословеното бебе Кольо Принца, защото днес е най-голямата радост на всички нас, и радостта блика във всяко едно сърце. Както до бабите, до дядовците, до чичовците, до всички лели и така, и както и до нас. Защото това е, мога да кажа също и за нас, това е едно правилно, че за мен и за моята съпруга, че това всичко е благословение, дар от Господа. Ние трябва да благодарим на Господ в този момент, този час. Затова се намираме в Църквата на Христос, за да го издигаме за благословение пред Господа и да благодарим на Господ за това създание, защото всичко е от Господа, и вярвам, че майката и всички ние тук сме радостни, и най-голямата привилегия е, че ние ще го издигаме пред Господа. Но преди да го издигаме, да се молим за него, защото, вижте, въпреки това, че и бащата ни е тук, ама може да го пуснете на лайв, ако някой има телефон, да гледа и той през цялото време, ако е свободен. Затова ще, първо, преди да се помолим да го издигаме, аз искам, защото трябва да се отблагодарим на Господ. Знаете ли, че това е дар от Бога, това е благословение за нас и за всички вас. Както вашите деца, така и нашите деца, те са благословени от Бога. И най-голямата радост е днес, че ние ще споделим радостта си с Господ. Но преди това, за да благодарим на Господ за това създание, наречено Кольо, който е принц, ще дам първо думата на майката да благодари, понеже тя не само ще каже това и ще разкаже за всичко това за Господ, понеже тя е една от редиците на Господа, цялото им семейство са повярвали в Господа. И аз ще дам първо на майката, за да благодари на Господ, за да се отблагодари с това
Бог не иска нито нашите материални средства, нито нашите пари, но Той иска единствено да му благодарим, че Бог е благословил отново от робата и тя е благословена и жива, здрава тук на това място, за да сподели радостта си с Господ. Може да го споделиш, да благодариш на Господ? Благодаря на моя Бог, че ме опази през деветия месец, че опази от робата ми в чекола, да ми си някой долез. Както Мангол до деветия месец, тел той защитен, кидя медъл дел, кидя кирдас Мангол, само тява са ме са сте вести. Благодаря на Бога, че я съм им втора рожба, да се радваме, да прославяме Неговото име. Слава на Неговото име. Амин, халелуя. Така, слава на Господ. Сестра Зека, ти като баба, ще дам думите на бабите, на всички. Да. Нека да изкажем благодарност на Господ. Благодарим на Бога, че всичко спешно мина при снаха ми. Благодарни сме, че отново Бог я защити, опази чедата и опази съпруга и семейството и благодарни сме за това, че всичко успешно мина пред нея. Благодарност. Цялата слава само даваме на нашия Бог, защото е защити 9 месеца. Тя 9 месеца беше скръбна. В петък точно нищо нямаше и тя е родила успешно. Благодарни сме за Бога. Амен. Сестра? Аз благодаря на Господа. Майката на сестра Мария? Да, и най-много благодаря на Господа, че опази моята дъщеря в цялото време с висококръвно. И благодаря, че опази рожбата й. Когато казват лекарите, понякога говорят неправилни неща, но имам и вели Господ, който той е правилният, той каквото слава каже, това става. Благодаря му. Давам цялата слава на моя Бог. Чило си аз минука нормално, благодаря, кадали дарески, кай дя се отделоро. Сестра Мария. Чило да са себе си, нормално биян да сте дикел пехотурен. Бог да благослови семейството и децата и съпруга ти кате Ракизова. Благословени ти бе мехотурец. А кана кай биян да скаре, че за голема хана ти дали, аз му отзвам друга лепески две тази кера. Кака лема че чаен ги от онги да. Добре, нека да дадем думата на другия дявол на бабата. Благодарим на Господа, че днеска за нас е много радостен ден. Амен. Всички сме радостни, че днешния ден нашия Колю излезе от родилния дом. Амен. Благодарим на Господа, че живи и здрави майката и детето се върнаха в дома си, да се зарадва с децата си и да бъдят благословени най-вече от Господа. Амен. Вечна слава да бъде на Бога. Али, дядо. Слава да бъде на Бога и аз благодаря на Бога, че имаме един добър Бог, Бог милостив, който винаги ни благослава и ни пази, дава ни да можем ние да устояваме и да благодарим, да се радваме на живия Бог. Който, братя и сестри, ние имаме Бог, Бог на радостта и на победата. Така че днес е един ден, специален ден, просто има една рожба. На този е спян да живее и да се радва в името на живия Бог. И това е едно дете, който е дар от Бога. Амен. Всяко дете, знаете, това е дар от Бога. Просто Бог обикна това детенце. Позволи отново на майка да се радва, да бъде като майка, да му се радва и това всичко е от Бога. И ние се радваме, че Бог всичко благоволи, така направи нещата да се потрудят. Майката е жива и здрава, детето също е помазано от Бога и ние се радваме за това благословение, амен, за тази радост, братя и сестри, за това ние винаги ще отдаваме хвала и величие на чудния благословение Бог, който е Бог на радостта и на победата. Нека Бог да ни благослови и Бог да ни помогне. Така, ако има някой тук, леле си нещо иска да каже, да благодарят на Господ, може да го направят. Ако не е ли, да се молим. Ще се молим, аз ще помоля моята жена да доди. Тук да се молим, да го издигаме за благословение и да благодарим на Господ за това чудесно и прекрасно детенце Колю, защото той е дар от Бога и ние така както обичаме Господ, така и обичаме нашето правнуче. Аз вярвам, че днес е най-голямата радост за нас, че отново потомството ни расте. И ние сме радостни пред Господа. Нека се изправим да се молим, защото да призиваме пред Господа. Отново те благодарим тази вечер. Халелуя.
Благодарим ти в този час, че може да издигаме Господи принцът кораб, който е новороден. И нашата радост бликва в сърцата ни. И това е най-голямата радост за всички нас. За всички баби, за всички дядовци и Боже и лели, и които са тук на това място. Ние го издигаме за благословение пред Твоят бял престол. И те моля, Господи, винаги и всякога да го държи в Твоите ръце. И през всичките дни, когато той ще расте, Твоята ръка да бъде над него. Ти да го пазиш, ти да го закрилеш и чрез Тебе да расте. И един ден, Господи, той да бъде последовател на Тебе и да разказва Твоите чудесни дела. И най-вече чрез Него да идва души на покаяние. Молим Те сега в този час, Господи, за малкият кораб, ние го издигаме и нека винаги и всякога да бъде радост в своя дом, на своята майка, на своя баща. И така Те моля, Господи, за да Ти се благодарим. Само единствено може да Те благодарим, че това е дар от Тебе и това е благословение от Тебе. И ние Те благодарим за всичко това. В името на Исус Христос се помолихме и Те благодарим. И желаем да дадем славата на Тебе, защото Ти я заслужаваш. Халелуя! Халелуя! Слава на Тебе! Амен! Сега може да тръгнете към дома и там това, което Бог е благословил. И всичко това ще бъде за благословение. Аз ти пил козус. Айди, колио! Айде, малки коли. Айде, бабо. Няма значение, кома ангела. Кеда, кома ангела. Кереда. Така ще е. Това е най-радостта. На всички начите. Радваме ни за нашето малко бебе. Тебе се върнах, Исус, пак при Тебе аз дойдох. Само Ти имаш думи на живот, само Ти спасяваш Твоята любов. Само Ти имаш думи на живот, само Ти спасяваш Твоята любов. Ти нека панерме това. Лаки том шука я и шадела и кустуми от чай. Састи вести тебе. Елен чой да дела и кустуми, састи вести тебе. Одам да как и боли да дела и кустуми, одел те благослови дела чия сакана. Лоче, не му каратка так. Ола чатар да и кустуми. Ай, Сузана, да дала е кустуми от тези, содел те благослова дела. И Златка дала е кустуми, ой да. И Райна да дала е плачо кустуми от тези, содел те благослова дела.
Балах сам ще да ли? Отто мирем да дела е костюми от чест. Дуй костюма, дей. Дуй костюма дела. Тя ни да дела е костюми от чест. Давай. Е костюм дела и баба Иша. Е хате втори костюм дела. Одел те благослови дела. Е, ги мишледим да ле саш да се пляса. Е, ги мишледи да ле саш. Не барлес, петерлес. Мадек, пърсаме че. Мама. И кай оселимо садена е костюми. Ленги бори и зе кой да дела е костюми. Османо старек гримна, тай 50 лева парас. Одел те благослови, дел ме 6-7 лет оби. О златката тай костюми, тай чорапа. Одел те благослови дел от шефа. О ми матар да е костюми о бебеске. Одел те благослови дел от. За нам с таки мар врак ти шлер, вам за на веро мар вим. Гели? Гилза? Гилза? Дур? Гилза, дам бир костюмче бебе. Алла саун, верси мама, салла. Ogađa. Ogađata re kustumi o bebeske. O baba belekatar da je kustumi. Orubija. Orubija tar da je kustumi o bebeske. Ustana mora lobači. Gde kladeći? И Славка дела 20 лева. Озине патар 20 лева. О калинката ред костюм о бебеске. Корона 20 лева. Айде гугунатар дай клачо костюм о бебеске. Одел те благослови дела. О дудатар дай костюми. Небората румунката да ви пари старту и дума, дек чората са стели сите. Дече? Габяде, давай, где мяки? Ме бораки бори Славка далако пал дено че се гримна са сте весте те ави. Вишел! Вишел! Я так я могу. Я Иша. Эски баби, я Иша в честке пустуми. Та дело че сек че и са сте вестител пе семейство са. Табут е джалангия, табут параде се керелазия еша. Митко е лек харичи, джа и бил бе хабан. Митко. 20 лева, одел те благослови зелла. Кали дженташи? А ти джентки? О, чатар,
10 лева, дълте благослови зелва. Поеватар 10 лева. Не патар да е костумио, дел те благослови зело в пиора. Омеле, как е бората решо? Дел те благослови зелен. Mama tu dai. Cacciato. Mai sotto me? Sì. Dai. Della Подел те че вирзи ленге да те жасте лас кускума. Или на кажа? Ай, ке ме си лакна ме! Ай, ай, жа! Леске како старо джонка, старо дудаса. Е кускуми. Кака те та е кускуми? Дуй кускума. Манде ги дело. Така костуми мандар. Дуй дане. Теки чорапа да. Какая куличка? Тай и кушара. Обаро коши. Опа пустаро колёстар, то бабатаро не латар. Та е за списвено, така лейта та сото дикена, всичко бабата то колёста. Са сте вестете аве надале бабис. Така е люлка. Така е люлка, мандар о папусо си меса. Та е кака тойта та са дикена, мандар. Са сте весте, а меяте, а вас благодарим от Евлеске, че одел саркерла мен са винаги чудеса, винаги помогни зела и винаги изходел път тела мен. Благодарим от Евлеске, нека живо и здраво тел, тел благослови, тел са рамен, тел бутроска, да, колео сарпе, папустето, колео сарпе, папустето, си мес. Са сто весто тел педия са, педаде са, благославам го в името на Исус Христос. Сялата слава отдавам на Бога. То би бата роджем ката. Каде я биби, каде я кълъз биби, бут. Дела да ги. Декла чоку студи дела, са сти вести телка, да? Нас косо какос. Ко? Дешле я да вела, лес белел къске пампера, те не ачо. Ай, пени сабра вела. О, мишовски пени сабра. Ай, хочеш ли? Поричи остеки. Ай, хочеш ли? Хочеш ли?
Ha ses. Buna avya sağ olsun. Gene işte gene kira O piata ro melekata, dui costuma sa sti vesti te loi da pe semes lo sa pe hurdesa pe romesa. Kano mama. Su što baba ta ro melata, te kustu mi dela ele sasa. Тај кака штири зојтел са сти вестител. О исписвању и татенда, о и тат кајлја, пак манда. А кака лен дела, мил ти си генда. Гене бол кака кустуми, кака. А кака лен дела, ла си баба и минка. Са сти вести, А кака ще бъде вашето бобата? Са, тебе сте тя бе муха. А кака летата? Лаки пени Елена. Кало Елената. Са, ти бе сте ги мой да бе роме. Са, си ой да те е лайк прекрасно бебе. Са, да те сте вен си да. Мама ли? Вие да се успокоим, къде е това? Да, да, да. Какало, бибата? Омелеката, рошеркаса, ек чиел, ек костуми, ек лачо костуми, тек видял от дела, са сти вести, те лой да пе худен са пе ромеса. Къде си не здеш вене кучи да се? Ти да ми омля, аз ти омля. Ме колата ти омля. Че зиле пай никой снимка ли са чей? Ой, тавана, да да сте Тене нас лодело, винаги те лекле са си. Амин. Зорай порете теле са си, пете теле си. Да, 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 да
благодарим от Евреске, че отдел дия саме тайкела, че прекрасно чаес. А да, че бутлачо благословено. Отдел те благослови зелес, отдел те делес мудрост е барот от Евреско дром. А да, да, тлеско бутакълз. Пала и симам, бутакълз, бутакълдес, пала и симам, бут достойни пала, бут достойни бора и симам. Бута кълде хурден керде, кълде ворен далини. Одат леско, дадеско вас парас, а пак одияко вас банка. Са сте ме бора кълде сме палада, ленге хурдеда, ленге борада. Бут достойно пала и симан, бут докажи си не пумир. Бут достойно племенникоя и симан. Са рая керде, рая линей. А кака палда, бут достойно минчос. Блок Ильяс, кака дат барор, каздела бароду модела са сто весто телмо палме бораса. Амин, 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 туя те савре, савре те ава са сте весто. Сърце пидали ги тоя. Жълтиква. Майтри, нека това детенце Бог да го благослови и да бъде винаги Божието присъствие. Помазанието на Божия дух. Ръката на Бога да бъде върху малкият Корил винаги и всякога. И ние желаем това малко бебе никога да няма тъмни нощи, но винаги да има тиха и весела нощ в името на живия Бог. Призоваваме винаги помазанието на Божия дух и Божията благодат да бъде върху този дом и върху малкият Корил. Нека Бог да го благослови и Бог да го пази. И майката. Майката също, също и бащата. Ние знаем, че Бог ги обича и Бог ги благослава, както им даде още един дар. Това е радост за нас, привилегия. Ние да благодарим на Бога и да го издигаме, че Бог те пази и се грижи и ни дава радост. Амин. А къде нека ти хат бъчете качествен, качествен хат. Баба, му дадеш ля дело чест.